Хара, бе! Убийте боса, бе! Убийте боса! Имаш точно 3 секунди да спреш компютъра. Пак загубихме, бе! Какво искаш? Цялата къща е безобразен вид. Трябва да изчистиш къщата. Иначе ще кажа на майка ти, че играеш на компютъра. Моля те, не казвай на мама, моля те! Ще направя всичко, каквото кажеш, моля ти, Илянче! Да започваме. Само не казвай на мама, моля те, Илянче! Всичко ще оправя, цялата къща. Сега тоалетната. Не казвай на мама, моля те! Искам да пренесеш телевизора сега. Чули ме, Робей? Много тежи, Илянче! Моля те! Давай, Робе, давай. Давай, Робе, Не ти мога да можеш. живи! Ти можеш, Робе, давай. Трябва да изчистиш под до трохите. Ама разбира се, Илянче, ето пускам робота. Не с робота, с прахосмокачката, хитрецо. Какво? Ето. Ghostbusters! Викат ми ловеца на духове. Искаш ли да си ловец на шамари? Ти си безполезен. Илянче, вече свърших толкова много неща. Нали няма да кажеш на мама? Изчистих цялата къща. Какво си изчистил? Нищо не си изчистил. Какво си изчистил ти, а? Защо идваш към мене? Какво правиш? Илянче, изчистих всичко, моля ти се. Назад. Сега ще видиш как се чистят неща от този свят. Не. Какво правиш, Илянче? Защо се приближаваш? На къде да ходя вече? Помощ! Мама! Време е да почистиме малко. Бокоците трябва да изчезнат от този свят. Деца, прибрах се. Майко мила, тези деца са прелесни, уникални, всичко са изчистили. Как да не ги наградя, начи? Илянче, ти всичко ли почисти бе душата? Да. Как да не ти дам 50 евро, заповядай? Много благодаря. Заслужаваш го. Благодаря много. А тук защо е отворено? Това не е ли тениската на Гадина? Къде е Гадината, Илянче, знаеш? Градината излезе за малко въздух.